Andriy Tichkovic от Украина. С обратния гард е Тишкович Андрий, го наричаме така, че е по-лесно. Много е трудно името му, иначе за произнасяне Тишковец. Да. Категорията на 48 кг тази година не беше така бурно насетена. Само 7 боксьори имаше в тази категория от Киргизстан, от Русия, от Украина, от Италия, от Казахстан, Русия, двама. И Казахстан, още един път да ви напомня, че руснаците са тук с два отбора, т.е. те си правят своя подбор за националния отбор тук на турнира Странджа. И ние ми се иска да можехме да направим това нещо, но нашите отбори, националните отбори са предварително ясно, просто защото няма такава изострена конкуренция. Не във всички категории е така, разбира се. Имаме си категории, където има двама силни състезатели, например в категория до 75 кг, където са двама, казвам, силни състезатели, просто защото към тях се включи, към националния отбор се включи или Уилям Чолов, който е четирикратен европейски шампион за младежи, а и трето място извоюва на света. В тази категория именно е Рами Киван, който два пъти направи чудесни матчове. Разбира се, превъзхожда се своите съперници, да го наречем така. Просто им се подиграваше. Но днес трябваше да се бие с един световен и олимпийски вице-шампион. Знаете за кой става дума? Александър Кижняк. Не, че нашия се оплаши, той не е от тях, но беше с подута ръка и бе решено да не се качи на ринга. Тоест, мисля си, че и лекарът е бил на същото мнение. С други думи, този състезател, който ми се искаше да се срещне с Уилям Чолов на финала, няма да се сбъдне това мое желание. Освен това, днес именно в този ринг ще видим и Кристиан Николов срещу един доста добър германец Силвио Ширле. Кристиан Димитров също е представител наш в категория до 86 кг. Той ще срещне един украинец, Серхи Хорсков. А иначе на другия ринг, който ние ще се постараем да не изпуснем тези матчове, обещавам ви го, а именно Ясен Радев в категория до 54 кг ще се бие с един руснак, който е всъщност световен шампион, Тамир Галанов, но вече се бие за Сърбия. Освен това, веднага след това, в категория до 54 кг, ще видим и още един наш представител, т.е. тук са двама, които не са в много силна конкуренция, но все пак да имаме предвид, че Ясен Радев е млад и напорист състезател. Именно в тази категория е Даниел Асенов, който днес трябва да се срещне с Сиркин Махмуд от Казахстан. И още един матч, т.е. с други думи, ние днеска ще се радваме на много български матчове, а именно в деветия матч Радослав Росанов, също един четирикратен европейски шампион за младежи и трети на световно за младежи. Той ще срещне Джан Лука Русо от Италия. Това са българските участия, но ние ще се постараем в процеса на работа днес да ви информираме добре кога ще дойде този матч, кога ще е следващия, така че да знаете и да сте готови. А когато няма българско участие, да си позволите и малка почивка. Няма нищо лошо в това. А сега за този матч можем да кажем, че Андри има известно преимущество, най-вече благодарение на по-добрата си техника. Той е обратен гард. Опитва се да изпреварва съперника си, това го прави, а иначе изчаква. Много трудно може
Много рядко може да го видиш той самия да взема инициативата, но за сега ми се струва, че Туркай Улиб Милан не може да се справи с него. Добър ляв прав в главата успя да пласира в контра украинецът. Има известна надпревара в ринка в тази категория до 48 кг. Кой ще излъжи другия, малко на това ми прилича, защото и двамата седат на средна дистанция и пускат удари, но това са по-скоро финтови движения, т.е. подготовка на удар. Добре, сега с лявата ръка отново. И това не е случайно. Стои понякога на доста рисково място боксерът с червения екип, много близко до съперника си, директно готов да бъде контриран с лявата ръка. Казахстан също с два отбора тук, впрочем. Добре, още един път изтегли се леко назад. Един отклон направи украинецът Чишковец Андрей и след това си заби своя удар. Първия рунд го спечели, мисля, че и втория. Да, наистина, трима съдии са видяли победител Андрей, което означава вече два рунда за него. Мисля, че е заслужено. Холандецът странно защо и двата рунда ги е дал за боксера от Украина. Не, двата рунда са за... Не съм прав. Двата рунда са за Киргизстан. Това, което е дал холандският съдия и не е прав. Държи го здраво боксерът от Киргизстан. Не го пуска. Трябваше да му отбори. Много тежък удар понесе Мирлан. Може би ще се спра точно на това име, че е по-дресен за произнасяне.
не беше точен първият ляв права в главата на боксера от Киргизстан, но след това се поправи с едно добро дясно круше, още един път. Една чудесна размяна видяхме сега. Размяна, в която предимството беше, разбира се, за боксера от Украина, Андрий Тишковец. Продължава той в същия дух с добро усилие на волята. Той успява да се наложи над своя съперник, макар че ударите му вече не са с тази сила. Не съм прав. Едно много добро дясно круше успя да спрасира. И сега го видяхме с лявата си ръка директно да нанася круше в брадата на Мирлан. Хубав матч направи Андрий Тишковец. Един украинец, който ще видим на финала. Аз не се съмнявам в това. Жалко наистина, че няма кубинци на този турнир. Тишковец Андрий е победител и той е боксер.